Това е историята на едно момче от Бразилия, което промени футбола за винаги. История за талант, усмивка и магия на терена. Това е историята на Роналдиньо. Роден на 21 март 1980 г. в Порто Алегре, Бразилия, Роналдо де Асис Морейра, познат като Роналдиньо, израства в семейство, което живее за футбола. Баща му, Жуао, работи в местния клуб, а по-големият му брат Роберто е неговият първи футболен идол. Роналдиньо започва да играе футбол на плажа, където бързо става ясно, че в него има нещо специално. Когато е само на 13 години, се разписва цели 23 пъти в един единствен матч. Този момент привлича вниманието на всички. Топката бе моят най-добър приятел, казва самият Роналдиньо. Този талант му проправя пътя към младежките отбори на Гремио, където в последствие изгрява неговата звезда. На 18 години Роналдиньо подписва първия си професионален договор с бразилският Грант, а през 2001 той заминава за Европа, където подписва с Пари Сен-Жермен. Във Франция той показва магията си, но истинската слава идва когато през 2003 година Роналдиньо става част от Барселона. С екипа на Барса той се превръща в магьосник на терена, а дрибълът, головете и усмивката му завладяват сърцата на милиони фенове по света. Между 2004 и 2006 година Роналдиньо е на върха на футболната пирамида. През 2004 и 2005 печели наградата за най-добър играч на FIFA, а през 2005 получава и златната топка. Неговите най-легендарни моменти на терена остават в историята. Головете срещу големите отбори, акробатичните изпълнения и уникалното шоу, което създава с всеки допир до топката, ще се помнят дълго. Едно от най-емблематичните събития е когато феновете на Реал Мадрид на стадион Сантьяго Бернабеу го аплодират на крака, след като той отбелязва два изключителни гола. След върховитите години в Барселона, кариерата на Роналдиньо започва да се променя. През 2008 година той напуска каталунците и подписва се с италианският Грант Милан, макар че вече не е в онази невероятна форма. Магията му все още пленява феновете. След престоя си в Милано, той играе в няколко клуба в Бразилия и дори в Мексико, докато през 2018 обявява своето оттегляне. Роналдиньо е много повече от статистика и трофеи. Той вдъхнови цяло поколение футболисти. Неймар, Меси и много други признават, че са израснали гледайки го. Сега, извън терена, той продължава да усмихва хората. Чрез работата си с деца, участие в благотворителни събития и споделяне на страстта си към футбола. Роналдиньо не беше просто футболист. Той беше артист, който рисуваше с топката. Усмивката му беше заразителна, а играта му вдъхновяваща. Неговата история е доказателство, че с талант, упоритост и любов към играта можеш да завладееш света. Обригадо, Роналдиньо!